помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. На база на ЦСКА в Панчарево с президента Рилски спортист. Първо, така като гледах първото по време, ми се струва, знае ли се кой се бори да влезе в Шампионска лига и кой се бори да влезе в А-група? Не, ние не се борим дори вече за А-група. Защо? То просто няма смисъл. Видяхме вече, че няма смисъл. Нещата не се решават само на матча, на терена, се решават явно някъде другаде. Това означава ли, че ще секне кранчето за Рилски спортист, за мъжки отбор, за децата? Е, не. Тази година сме почнали и ще издържа тази година. Но се надявам някакви промени да станат, те генерални промени. Всеки вече говори за генерални работи, обаче нещо светлика в тунела за сега няма. Но да отима. Има ли начин в скоро време все пак да стане тази промяна и футболът си да си играе както трябва да си играе? Девиза на българина и най-вече девиза на нашите президенти, които издържат клубовете им, те не могат да ни ебът колко може ние да издържиме. Та, не се надявам скоро време да има, но дай Боже, дай Боже. Значи ли, че всички ние сме мазохисти? За себе си бях мазохист до преди 3 дена. Вече мисля, че не съм, тъй като вече изобщо няма да влагам нерви и ще карам по-кротко. Въпреки всичко, сега пак вложите нерви. Ами, пак за съдята. И пак за съдята. Ами, те не могат да сират и контроли не могат да сират. Знаят, че едните са ЦСКА, другите са Рилски спортист и се нагаждат като гъби. Просто едни гъби са, нищо друго не са. Това са мъже. Мъже, какви мъже? Това са някакви, само където и липсват поличките. Ами добре, благодаря. Последен въпрос. Детско-юношески футбол в Самоков? Детско-юношески футбол в Самоков няма да го оставя. Имам много деца. Не мога да ги оставя изведнъж на улицата, защото живеем в много лоши времена. Много бързо се пристрастяваме към алкохоли, към наркотици и точно поради тази причина няма да остава децата. Благодаря, успех! Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.